Всичко готово ли е за чудната вечер? О, да. Предлагам да почнем с супа и лека салата и ще видим какво ще ни седе. Не питам за това. Досещаш се. О, вярно. Отровата. Отровата за Куско. Отровата подбрана специално да убие Куско. Неговата отрова. Тази ли? Да, тази отрова. Имаш я. Прелест. Ти ще му капнеш в чашата, после аз ще предложа тост и той ще пукне преди десерта. Което ще е жалко. Десертът е прелестен. Бум-бам, бейби! Дайте кльопачката! Аз съм най-гладният император на света. Значи, не се сърдиш, че ти бих дуспата. Абсолютно никак. Кронк, донеси на императора питие. Питие. Да. Ваше Величество. Нещо гори ли? Спаначените бухти. Той изглежда мил. Такъв е. Колко годишен е? Под 30? Не знам точно. Спасих ги. Чудесно! Браво! Браво на теб! Внимавайте. Горещи са. Кронк, императорът би искал питие. Да. О, да. Ей, Кронки! Всичко наред ли е там? Питиетата малко са се... Постоплили. Ей, видяхте ли небето днес? Това се вика синьо. Да, Кронк, пленително. Тост за императора. Да живее Куско! Не пей виното, отрова! Вкусно! Най-сетне. Отлично, Кронк. О, лесно се правят, ще ти дам рецептата. Сега да се отървем от тялото. И тъй! Какво казваше? Ние точно вдигахме тост за дългото ви щастливо управление. Да, накъде от утре? Наистина доста време прекара тук и... Наистина доста беше. Вероятно, не е никак лесно за човек на твоята възраст да свикне в частния сектор. Ей, Кронк! Сипи ми още, драги, и бъди приятел! Да си намериш нова работа, това ще е трудно. Още броколи? Защото вече не знам, нека си го кажа, не си първа младост. Казвам го в най-добрия смисъл. Какво? Ламба? Той трябваше да е умрял! Да, странно. Дай да видя стъкленицата. Това не е отрова. Това е екстракт от лама! Не, че се оправдавам, но стъклениците много си приличат. Добре ще е да им сложиш нови етикети. Изнеси го от града и го довърши веднага! Ами вечерята? Кронк, това е някак важно. Ами десерта? Предполагам, че има време за десерт. И кафе? Добре, и едно бързо кафе. После го изнеси от града и го пречукай.